Аз съм Никито БГ и днес правя кандидатура за Evilcraft. Така, започнем. Значи, общо цяло, това е къщата. Това е тук нещо подобно градинка. Тук направих една рекичка. Тук направих едно мощи и къщата влезем. Значи, тук няма нищо още, защото още не съм насложил неща. Тук тук трябва уж да е пекарницата, а тук ще бъде всъщност мазето, само че на най-горния етаж. Но да, и това също ще да кажа. И според мен и според мои приятели, които го видяха това, изглежда готино. Да стискате ми палци, да ме приема до Evilcraft. И чао!